Здравейте хора! Днеска ще играем Майнкрафт. Чакай, може би много силно ме чудате. Днес ще играем Майнкрафт на Creative Mode. Сега извинете, ама... Добре, значи ме чувате добре, окей. Ще играем Creative Mode, ще строим. Ще казва светът Minecraft Creative. Така, ще казва Minecraft Creative. В този свят ще се опитам... Чакай, City. Това ще бъде някой град. Добре, това ще бъде някой град, който ще трябва да го построим целия. Но този клип, къде вчера го играхте, няма повече да игра на този свят, защото си пусах читовете, гледам, няма нищо интересно, просто една джунгла и затова не очаквате клипове от този. Добре, сега да направим на Creative, Peaceful Mode и разбира се Flat World. Така, ще го пуснем Spectator Mode, ако искаме нещо да гледаме. И Education Edition и такива глупости. Така, сега мисля, че сме готови, затова Create, да си го създадем света. Ние ще оцелявам. Ще строим. Добре, значи хора, сега ще построим една къща, която, виж, ако е на Education Edition, може да има такива неща. Да, на Education Edition има ability, само че на Bedrock Edition това може да стане. Но ще строим къща на този свят. Не мога да знам за кой блок да започна. Сега не знам, ама... Знаете ли какво, хора? Ще направим една дървена къща. Или не, само... Знаете ли какво? За последно ще построим една мини къща, която е сива, с такива врати и така. Добре, така ще има 4 блокове. Така, сега дъските и ще бъдат джунглени. Така ми харесват. Ако някой ми копира строенето, няма да му се сърда. Ако искате да ми го копирате, ще кажа така. 4 и тук сега не знам, хора, правете си както си искате. Иначе искам да ви кажа, че приятелите ми от училището играят Майнкрафт също. И единия се казва Коце, така е, Константин. И той ми е приятел. И друг си имам, който се казва Михаил. Така. И двамата играят Майнкрафт като мене, ама никой от тях не си има канал. Да, и сега ще направим ето така. Сега, така може така да го направим. Колко време ни остава, бе? Добре, остава ни доста време. 7 минути. Това ще бъде един свят, който ще строим. И още един път, извинявайте. Всеки път, когато почвам да оцелявам, не намирам нищо, няма такива неща. С това, следващото видео ще почваме да строим и до когато направим нещо на този свят, тогава няма да пускам много оцеля. Сега, хора, този свят там където оцелява. Там нещо не ми хареса. Сега активирах чистовете само да видя какво има там. Интересно ми беше и обаче нищо не намерих. И намерих една готина пещера, направих се на survival mode и те ме убиха. И затова ще почнем още да оцеляваме, хора. Това очаквайте
друго оцеляване, да. Така е, защото съм нуп и затова само умирам. Сега може да сложим такива lab table. Само, че тези неща може само на Bedrock Edition, Education Edition. Така може... ето така. Да, ето така, ако сложите, приличат на някакви шкафчета, ако натиснете там някакви пошки. Такива неща, май. Да, не ги знам, но обаче имат и такива неща. Някакви... Например, ще напиша Hi и може да викат Hello. Такива неща, добре. Тази къща ще бъде едноетажна. Да, че ще бъде... Сега не знам дали се изразих правилно. Но искам да ви кажа, хора, че тази къща ще бъде... с един етаж. Няма да имаме още етажи. Добре, сега готово. Ще сложим един хладилник, ето така, така. Тук ще бъде туалетната, която толкова голяма. Ще бъде. Това е мини къща. Няма как да направим грамадарската туалетна или грамадната къща. Така, тук има две легла. И тук, ако ни стигне, да сложим един съндък. Сега тук обаче така ще го направим, за да не ни гледат хората, като се къпем. И друго, ето така, сега. Чакай, то няма пещери, що има такива звуци, бе? Заради тъмнината ли е? Това е странно, добре, както и да е. Ще вземем такъв. Само натискам дясното копче на мишката и си добавям само по едно. Добре, така. Добре, друго нещо ще добавим. Така. И така, може да го сложим така. И сега вода. Така. Имаме си една вана, къде там ще се къпем. Друго ще имаме туалетна до ваната. Добре, аз обикновено ще го направя така. Не, няма да слагам вътре вода. Така ще имаме една туалетна. Така ще имаме една мивка за всеки случай, ако някой иска. Не с такова, бе. С такова. Сега, тук ще сложим един душ, който този душ може да слага вода там. Вие си легнете, такива неща и готово. Сега не е готова цялата къща. Добре, сега така. Добре, остават ни 3 минути. Окей, сега имаме такова. Добре, сега ще ни трябват железни блокове. Така. Ще вземем това материал редукер. Сега не знам как да го прочита на английски. Извинете, ама... не знам, чакай, така може ли? Добре. Окей, сега ще добавим тук плот. Сега така. Ето така, сега. Тук ще има една мивка, както в туалетната имаме. И готово сега. Обикновено аз не го правя чак от най-перфектните билдери, защото аз не съм такъв най-готин билдер. Сега може и аз да строя по-добре отколкото вас, ама сега има и по-хубави билдери. Добре, сега ще сложим това барел, където там ще има
Ето така, ще има и ябълки. Какво друго да има? Тази ще има златна ябълка. Може да се направи една златна ябълка, като порасте. Сега ще имаме хляб, ще имаме бисквита и келп, не знам дали там да слагам, може би в хладилника слагам. Сега не знам дали има такава храна в реалния свят. Вие може да сега не може да ми пишете в коментарите, както и да е. Та ще има такива неща. Добре. Та ето това е шкафа, вътре има тези неща. И така, окей. Та това е къщата. Още не сме готови, спокойно. Значи, когато ни свърши времето, ще побързам да построя къщата, както трябва. Окей, сега ще използваме не комина ми, покрива, с който ще си направим все едно като истинска къща. Ще си направим така. Може за тези, които не знаят как да си правят покрив на survival mode или такива неща. Това е най-лесният начин. Сега. Свърши ни времето. Така, знаете ли какво? Няма да свършвам видеото. Ще се опитам бързо да си направя къщата. Преди да ни свърши времето отново, защото аз не съм си навил 21 минута. Още един път да така. Добре, сега ще имаме така. Добре, значи ще направим така. Трябва да добавим и телевизор и такива неща, ама не знам дали ще можем. Така, дай да си добавим един комин. Сега така. Така, сега да си добавим това. Ще добавим това набързо. Ще направим българското знаме, защото сме българи. Сега така да го направим. И друго гръм, така как се казваше, сега не знам. Lighting rod на английски. Така. Ще построим така. Ще го направим 4 блока, така дълго. Сега ще имаме един lighting rod тук. И тук ще имаме един комин. И готово. Готова ни е къщата. Ще вземе някои картинки набързо. Добре, така. Няма тук да имат телевизор. Това ще бъде доста тъпо, затова ще имат. Добре, ще така, да го щупа това. Набързо така. И тук да сложим някой блок, за да имаме и компютър. Ето това, например. Добре, сега така. И набързо да сложим стол. И тук малко килимче и ще бъдем готови. Добре. Добре, готови сме. Та, ето това е къщата. Ако ви е харесал клипа, харесайте го. И ако не сте се абонирали, абонирайте се. Натиснете камбанката за известия. И пожелавам ви довиждане и да бъдете здрави. Сега, чао!